Уважаеми господин председател, процедурата ми е насочена към вас. Какво всъщност лично обяснение чухме току-що? Каква беше тази процедура? Когато председателят на Народното събрание лично потъпква правилника, това вече е сериозен симптом. Както общувате с народните представители в тази зала, така общувате с протестиращите, така общувате с българските граждани. Вие сте основната причина днес да има напрежение навън, но да има напрежение вътре в тази зала. И доказвате едно. Дебат с вас е невъзможен. Дебатът е излишен и единственият изход от ситуацията е да си подадете оставката. Незабавно и сега. Каква процедура всъщност за госпожа Караянчева? Какво лично обяснение, коя засегна лично в изказването си? И как я засегна? Господин Божанков. Разбрахме, че Орешарски е виновен, разбрахме, че Пирински е виновен и така до Ханко брат. Кой всъщност ви е виновен за последните 10 години управление? Кой всъщност е виновен? 10 години нямахте време да промените тези правила ли, госпожо Караянчева? Ако искате нещо да ми кажете, кажете ми.